Въпросът е от народния представител Стефан Бурджев относно защитена зона BG40181, част от Европейската екологична мрежа Натура 2000, нерегламентиран добив на инертни материали в имот с кадастрален номер 045201, землището на село Рибен, община Долна Митрополия. Заповядайте, господин Бурджев. Благодаря ви, госпожо Караянчева. Уважаеми господа министри, уважаеми дами и господа народни представители. Уважаеми господин министър, поземленият имот с кадастрален номер 045001 в землището на село Рибен, община Долна Митрополия, попада в границите на включената в Европейската екологична мрежа Натура 2000, защитена зона BG00001, река Вид. Според местните жители, повече от 5 години в този поземлен имот се извършва нерегламентиран организиран добив на инертни материали, като за тях случващото се е вандализъм и екологично варварство. Организирано се добиват хиляди кубични метри инертни материали, голяма част от които, според същото население, са депонирани за изграждането на водния цикъл в градовете Долна Митрополия и Тръстеник, който върви в ход в момента. Община Долна Митрополия нееднократно е извършвала проверки. Те обаче остават само с констатации, без предприемането на съответните до момента мерки. До сега няма реакции от компетентните органи на Министерството на околната среда и водите. Уважаеми господин министър, въпросът ми към вас е: какви мерки ще предприемете, след като запознаваме с въпроса Министерството на околната среда и водите, за преустановяване на тези и предотвратяване на последващи нерегламентирани действия? И ще бъде ли потърсена отговорност от принципала община Долна Митрополия за нарушаване на екологичното законодателство? Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин Бурджев. За отговор министър на околната среда и водите, господин Нено Димов. Заповядайте, господин министър. Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Бурджев. В отговор на поставеният от вас въпрос бих искал да ви информирам за следното. Поземленият имот 045001 от Общинския поземлен фонд на община Долна Митрополия е публична общинска собственост. Попада в границите на защитена зона Натура 2000 BG40181 река Вид, определено за опазване на приоритетни местообитания и дивата флора и фауна по член 6, ал. 1, точка 1 и 2 от Закона за биологичното разнообразие. Защитената зона няма издадена заповед за обявяване. На 19.10.2017 година от експерти на РИОС Плевен е извършена обстойна проверка на място и по документи. Проверката на място е установила, че теренът има на имота е зает с изкопи с различна дълбочина, изпълнени с вода и обрасти с водолюбива растителност. Една вероятна причина може да е извършването на нерегламентиран добив на инертни материали в минали периоди. Към момента на проверката не се извършват добиви. МОСВ, респективно районната инспекция по околна среда и води в Плевен, нямат да постъпили сигнали за незаконен добив на инертни материали на имот 045001. За този имот в землището на село Рибен не са постъпвали и инвестиционни предложения за добив на подземни богатства, съответно няма проведени процедури по реда на глава 6 от Закона за опазване на околната среда и по Закона за биологичното разнообразие. Съгласно изискванията на Закона за подземните богатства, цялостният контрол по извършването на търсене, проучване и добив на подземни богатства, включително без издаване разрешение или предоставена концесия, се осъществява от министъра на енергетиката или кмета на съответната община. Административното наказателните мерки при нерегламентиран добив се предприемат от министъра на енергетиката или от оправомощено от него длъжностно лице. В тази връзка с писма от 19.10.2017 година съставените констативни протоколи от проверката на РИОСВ Плевен са изпратени до кмета на община Долна Митрополия, до министъра на енергетиката и до окръжна прокуратура Плевен за предприемане на следващи действия по компетентност. Всъщност по този начин отговорих какво вече е предприело Министерството на околната среда, за да процедира този случай. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин министър. Господин Бурджев, за реплика.
Уважаема госпожо Председател, уважаеми господин Министър! Виждам, че има активна реакция след зададения от мен въпрос и се надявам, след като се предприети съответните действия, които са в ресора на вашето министерство, такива случаи на безчинства и на грабене на земни блага и ресурси, те по никакъв начин не кореспондират с европейското екологично законодателство. Слагат черни петна върху българския имидж с оглед и на нашето бъдещо председателство на Съвета на Европа. Надявам се и след продължаващите проверки и до установяване на фактическите нарушения, да сезирате както сте направили и да продължите да следите в прогрес как се развиват нещата, защото гражданите на Долна Митрополия, в това число и аз като народен представител от региона, се надяваме такива безчинства да бъдат предотвратявани и нарушителите да бъдат наказани, за да се покаже, че в тази страна има ред и върховенството на закона. Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин Бурджев.